сега, скъпи приятели, ще видим един пример за Бяла Лястовица, от който можем да се получим всички. Да видим. Здравей, Георги. Аз съм Чичо Пас от Банишора. С нощи на ъгъла на Солунски Ангел Кънчев, някъде към 20:30 часа, намерих твоята кожена кисийка с документи. Предлагам ти следното. Аз нямам телефон, а нямам пари да дойда до Пловдив. Затова всеки ден, считано от сряда, ме чакай в София, при пилоните на НДК, вижда се от всякъде, скоби, между 17 и 18 часа. Знам как изглеждаш и ще се срещнем. Сега се успокои, до скоро, вторник София, Централна поща, 16 часа. Това го написах там на крак и го изпратих веднага. Чичо Пацо от Банишора намира документите на Георги от Пловдив и му изпраща писмо, в което му казва, че понеже няма телефон, всеки ден ще стои тук на пилоните да го чака, за да му върне изгубените вещи. Чичо Пацо, здравей! Поздрави от господари на ефира! Тази Бяла Лястовица е за теб, за това, че в продължение на няколко дни чакаше тук на пилоните Георги, за да му върнеш изгубените вещи. Браво! Заповядай! Мисля, че това не трябва да бъде изключение, трябва да бъде правило. Точно така, ние удостоверна ефира така смятаме. Още Ботев е казал, че свестните у нас ги сметат за луди. Трябва да се прекрати тази практика крайно време. Чисто човешката ти и достойна постъпка трогна цяла България. Ние от господарна ефира смятаме, че тя трябва да е за пример на всички. Ако искаме да се оправят нещата, трябва да бъде така. Цялата тази история ни накара да се замислим. Истина ли е това писмо? Има ли още хора като вас? Значи повечето се държат на материалното, на духовното. Скъпи приятели, до мен е и Георги, човека, който изгуби своите документи. Разкажете ни какво се случи. Отидох в полицията, обявих документите за загубени. Петък обикновено се прибирам към Пловдив, нали, аз съм от Пловдив. И този уикенд не бях решил, обаче нещо ме накара вътрешно да се прибира в Пловдив. И се прибирам и гледам на почта закачено едно писмо. Взима го, не му обърнах внимание към кой днешно време пише писма. По ново време решихме да го отворим и като го прочетах и страшно много ме трогна. Историята просто говори за себе си. Станахте ли приятели с Чичо Пац? Той ми каза, че няма нужда от нищо, защото хората във Фейсбук решиха веднага, че иска да помогнат на този човек. Той каза, аз нямам нужда от ти да ми даваш или вие хора да ми давате пари, имам нужда да работя и аз сам да си ги изкарам, за да мога да си купа това, което желая. И задействахме, нали, инициативата в групата и за две седмици, ето го, Чичо Пацо вече има работа. Тази случайна среща с Георги ми промени живота на 180 градуса. Аз се бех почти примирил и си мисля, че така ще ми свърши живот, но се оказа, че не е така. Фактически това за мен е Бялата Лястовица. Как живеете сега? Живея тежко. За много хора моят живот би им се сторил тежък, но може би това е част от наказанието. Всеки има карма. За мен щастието е това. Да си лягаш вече на време, да не те боли нищо, сутрин да ставаш също, да не те боли нищо. Това нещо не се купува с никакви пари. Това е най-важното за мен, това е щастието. В продължение на 6 дни този човек е чакал тук на пионите, въпреки лошите атмосферни условия. Ами да, това го прави всъщност и за мен. Аз мисля, че той е Бялата Лястовица. И първият ми жест, който беше, това си ти, нали? И той ми отвърна същия, ти си това, да. И така се срещнахме. Всичко беше, всичко е добро, свършвали добре. Къде ще поставите нашата Бяла Лястовица? Ами, ще си оставя на такова място, винаги да мога да си я гледам. За мен тези неща са по-голям символ, отколкото парите, защото парите се харчат. А това нещо е безценно за мен. И от господар на ефира ви пожелаваме нашата Бяла Лястовица да ви донесе здраве. Да, най-важното. Най-важното здраве и вяра в нови чудеса. Благодаря. Дано да има повече последователи. Ако аз съм Бялата Лястовица, да останем цяло лято. За какво мечтаете и какво бихте си пожелали? Мечтата ми е да си построя яхта и с нея да обиколя земята. Мисля, че може би ще се осъществи и това. Не съм загубил надежда. Ескъде приятели, с най-новия носител на нашата Бяла Лястовица, човекът, който ни даде безценен урок по човечност. Чичо Пацо от Банишора за господар на ефира Влади Василев. Поклон пред човещината на Чичо Пацо. Поклон. Скъпи приятели,
Ние му пожелаваме да сбъдне мечтата си и да обиколи света със собствена яхта. От сърце, Чичо Пацо! Дай Боже! А ние всички трябва да взимаме пример от тази природна мъдрост на този човек.